И здравейте, дами и господа, аз съм тук с Лев от Лев Ходс и днес ще играем мини играта СКБ в сървъра Wallcraft. Така, в коя арена ще влеземе? В Skyland Zanala. Окей. Аре, аз чакам вътре. Да изберем да съм Blaze. Който не е играл играта, сега ще види какво общо взето е това. Абе, избирате си класи, трябва да се бутате от острове един вид. Поне на тази карта е. На другите карти не е точно така. Вътре ли си? Да. Чакай, спри на едно място, че не мога да те видя. Какъв клас си избра ти? Ти какво си? Същото като твоя. А, ето те. Е, това е той тук, къде подскача като замък. И почваме след 20 секунди. Първо сметим, после те разпуквам. Едно в едно. Ами, да, може и така да бъде, може пък и обратното, да. Разкажи нещо за себе си. Почнахме фък. Фък! Не дайте честно! Всеки път ме спамва до някой. Къде? Опа! Няма место той. Падай, бе. Да! Не дей да буташ така хората. Айде бе, падай! What the? Айде, ти не умирате ли, бе? Може да си... Айде, допаде. Един си го бих сам. Не. Това си ти. Чакай да къде? Виждаш ли го някакъв? В момента го целя и го убих. Ще мреш. Fuck you. Are you crazy? I am. Сега те разпоках да знам. Не, самоубих се, много съм. Аз вече казах ти. Ай, влизай пак в същата арена. Ама гъе! Бързо, че сме 3 от 4. Аз влезнах. Блейс. Ти пали си Блейс. Защо пък гъе? Пак ще бия. Защото съм много добър. Много добре. После искаш ли да играем на някаква друга? Какво искаш? Какво не искаш? Кога не искам? Дали искаш да играем после друга мини игра? Ока. Пейнтбол. Color Shuffle? Окей. Втората ми е любима игра. И 10 секунди. 3, 2, 1. Сега, ако не има някой до мен. Няма да си съзнаеш. Айде. What the? Това съм аз. Защо? Защо? Хаха. Това ти ли беше? Не, аз бе. Ота. Хаха. Добре, то как ли? Ама гъхаки. Това ти ли си, бе? Омага, ме почна. Омага. Както си седнат едновременно
най-силните и най-слаби играчи. Може да съм тежко болен от опасен вирус. Абе, тая песен ти се набила в главата и то опасен вирус, нов ще вземеш да го хванеш. Умря ли? Не. Един живот има, ма то както си има 3, така че... То са хъки. Само че не мога... Ето го бе. Да бе, брат, лети като някакъв... Ето... Умирай бе. И да, умрях. Айде на Каur Shuffle. Искаш ли? Ага. Айде, влизай. One moment. Аз те чакам вътре да видим в коя арена ще бъдем. Wait. 1 second. Please. Ело в Пай, аз съм там. Записах се. Звучи вкусно. Звучи вкусно. Еми, вкусно е. Отзад. Само ти тук. Пак ли си да те бия? Не, то път вече аз ще бия. Само Добре, нищо не се знае. Не се допуска за хакерство. Ти си админ? Никакви хакове. Да. Ама няма да ползвам хакове. Защото все пак няма да бъде честно. Ще си хвана. Почнах. Малко музика за... Да. Малко музика за развеселение. Пута. Който не знае, тази игра ето така трябва да оцелвате купчетата и всеки път са различни съответно. Някой падна току-що. Делтонист. Да, може и това да е било. Святла война. Не да и така. Щом стъпиш в войната, бе. Или как гази. Ама вижте как ти гази. Ох, кактус. Някой. И странно от зомби. Ох, мили боже. Такъв цвет. Ето. Крипърско. Крипърско, да. Под напрежение съм. Много голямо. Ето. Свят зомби война. Свят зомби. Да не се караме. Какво? Да, паднах, както видяхте. Айде, аз те чакам тук в лобито, като паднеш да влезнем къде пак. Аха. Ще падна за нарочно. Еми, ако искаш. И сега ще го видим как ще падне. И да, ето го падна. Заради те паднах, защото ти правиш видеото. Извинете, малко съм болен. Абе, няма проблем. Той и аз така, ама... Ела в... къде? В къде? Кога се им след арена? Искам да видя... В къде? Ама къде? Ела в Енд. What up? Sir.
Сървър е пълно идиотчина, защото той го е правил. Абе, я не дей така, че ще вземате банна. Няма други сървъри. Има. Гатим. Ама сега да направим реклами. Почваме след малко. Рекламите по принцип са по-шумни. Да. Не си слушаш по телевизията, гледаш си филм едно спокойно, почват твоите. Не такива реклами. Не. Крипър. Да, пак не виждам никой. Лайна от крипър. За сега видях 3 изпражнения. На зомби, на крипър и на човек. Ота! Същия цвят. Ще хванеш златна рибка. Да ти подаря ли една? Аз имам много. Така. Да не се мъчиш. What the... Къде те подаря? Тъпо е... За малко. Омъг сама. Ако паднеш, казвай. Мале, колко е трудно, чак не можа да ида до там. До този свят даже не можа да ида. Беше прекалено трудно. Трябваше да стоя на място. Да направя една крачка. Даже не ми идва. Лено. Крипърско лено. И ето го. Омъга за малко. Жълто, делтонистъм. Айде. Аз паднах. Аз падам, защото няма смисъл сам да си снимам видеото, но искам да си мина рекорда и искам те да ги победа, така че... Ота! Това трябваше да го заснемеш, просто казвам ти, това трябваше да го заснемеш. Трябваше, ама... Или съм делтонист, или беше същия цвят и той се махна. Ела пак в СКБ. Не, кажи каква друга игра искаш да играеме. Сатияно кракнали въглъци. Не дей. Искаш ли Quake? Ока. Добре, на всички игри те бия. Това вече е верно, защото я играя за 6 път сигурно някъде. Да. Айде. Бихте на социално характерните бокуси, бихте на Калошафо и ще бия на... За другите две ти се оставаха, ама тук... Да. Така се оправдавай. В коя арена? Да знам. Серо. Айде. Мри, бе! Вие вече се бият тук. Фак. И аз убих един. Без сумни. Фак, лагна. Крисмас! Дядо Коледа! Това ти ли си? Дядо Коледа, омъгът! Дядо Коледа, омъгът! Чакам там, къде се спават хората и да ги трепа. То не само на едно място се спават хората, иначе... Да, ама най-много тук. Цаката е да избягаш и да целиш точно тази игра. Тая игра аз мога само да бягам, а да целя точно. Вот так. Казах, че на тази игра ще победя. И виж кой е на второ место, Кой е на второ место, Кой? Ами, не знам. Кой е на първо, Кой? Кажи кой е на първо место. Кой е на трето? Не си ти. Ама си ти. Не съм, аз съм на... Аз съм само на последно. Точно.
Yes! Майко... О, не. След тая игра какво искаш да играем като за финал на епизода? Нищо. Не! Направих си път до второто място, до първото място и ми убих. И ти го взех. Концентрирай се. Концентрирам. Затварям очите и вървя напред. Спарта! Може би. Не, ще ми изгледа връх. What the... Някой друг идиот. Играта се играе до 25 кила, който направи 25 кила. Печели играта. Да, знам. Видяхте ли това? Невъзможно е да са го видяли. Добре, защо не беше там? Мале, тая музика те побърква. До. Добре, кой знае нотите? Не си ти. Прекалено много. Добре. Добре, сега няма част по музика. Но утре имаме. Не верно. Но днешка имахме. Кой ме уби, бе? Още съм в музикално настроение. Мри, бе, айде, бе. О, майко мила. Тук става бойове. Де, кой ме убива всеки път отзад? Умире, бе. Умире, бе. Ах, боже. Сега се стегам. Сега налитам на бой. Не. Всички върху мене. Прекалено съм силен с вас, Затова всички по тебе. Да. И скоро той ще победи. Ще победи. И аз не съм на последно място. Защо не мога? Защо не мога да стрелям? Беше ми заради. И той ще победи всеки момент. И да, готово. Беше фално властно. Хакер. Казвам хакер. Няма нищо друго обяснение. Аз съм най-добър на тази игра. Хакер. Но пак Оставам ти да решиш дали искаш да играем на още нещо или това ще бъде края. Бонче, ще направим, че края. Окей, значи е лав. Лоби. И ела пред, където пише... Games. Не, Games. Да, ела пред Games портала. Много по-интересен. Но хубаво са направили. Дойде. Къде си ти? Пред портала. През коя 681 година е създадена българска държава? От кой Хан Аспарух? Хан Аспарух. Къде си, бе? На Games, може би. Ама пред портала, не да влезнеш вътре. Да, пред портала съм? Защо не те виждам?
Защото... Значи ще свършим без тебе, видял си. Ела брат портала, ти не си на Games. Как може да свърши без мен това? Ами... Това не може да се... И това беше от първи епизод. Без лев не се... Довиждане от мен за сега и до Без скоро. лев не се завършва епизод, казвам ти. Не се завършва, а лев като го нема, такъв е живот. Чао!